Здравейте хора, здравейте и добре дошли. Аз съм Дидо и както забелязвате, има нещо ново в моя сетъп. Вече епизодите са малко по-добри, ще е с зелен екран и ще се вижда готино. Затова ако сте ексайтнати, струшете лайк бутона, ще съм страшно благодарен. А доколкото съм чул и разбрал от вашите коментари, че който хареса видеото, има по-голям шанс да отвори нещо ново. Не знам дали е истина, вие това ми казвате, пробвайте го и ми напишете в коментарите дали е успешно това нещо. А сега, виждате, първо съм натъжен, загубих 200 купи, когато свърши сезона, защото някои герои ги бях развил много, но не пречи. Днеска защо е епизода? Най-вероятно сте разбрали по заглавието. Епизода е защото най-накрая станах 70 лева, имам Ронин Ръвс и днеска ще играем само единствено с това куче и с този скин, приятели. Така че да започваме преди това да отворим всякакви други неща, които имаме да отваряме нови пинове, нови лудници. Кажете ми в коментарите дали е готино така да е с зелен екран. Мисля, че е много по-добре, отколкото да е едно малко квадратче. С Елгато зелен екран съм, котката подивила, не знае какво се случва от зелен екран, но нека да започваме. Така, както казах, тези апгрейди, пауъръпи ще ги пазя за новия герой, когато излезе. Знаете ли кога ще излезе новия герой? Всички, когато се чудят, да ви го кажа ли кога ще излезе новия герой? Ще излезе, къде е пауърплея? Ето го пауърплея. Ще излезе след... Кога е края на сезона, бе? 4 дни, след 4 дни ще излезе новия герой. Така че ще се го запазя и след 4 дни ще има епизод, където ще играем с новия герой, ще го апгрейдим, ще е мега забавно. А сега имам да отварям първо. Биг бокс. Кога е биг бокс? Нищо, разбира се. Още един биг бокс. Нищо, супер. Други биг бокс имам или не, имам мега боксове. Един мега бокс, два мега бокс имаме. Първи мега бокс! Мега бокс има злато. Втори мегабокс, мегабокса, има злато. Еми, честно да ви кажа, тъжно ме е, защото от тези TV Mania нищо не ми се падна. Имаме обаче супер нови, тук 2 мегабокса, това са фактически 2 мегабокса по 500, но ще си ги използвам за новия герой, като дойде директно да го апгрейднем. 1, 2, 3, 4, добре, директно ще го апгрейдим като дойде новия герой. А сега, както казах, ще играя с един от топ 3 любими герои и това е Colonel Ruffs с новия скин, който тук ще отключих. Мога да му ползвам някои от значките. Ще му ползваме сърчиценцето, ще му ползваме, така. Добре, имаме долите. Това дупе ли е? А не, това е обратното на любов. Ядосан. Аз ги нямам тя. Имам ги, бе. Имам ги, добре. Окей, нека да видим този скин. Много му е странна шапката, като някакъв контейнер за букука ми изглежда. Но няма значение. Сега, какви квестове имам? Имам квест Bounty. Ще го пробваме на Bounty. Ще го... Бъде така много готино. Зеления екран 10-10. Много ми хареса на мене. Приятно гледане и да ги размажем. Напишете ми какво бихте искали да видите в следващи епизоди на Brawl Stars. Имам няколко такива като чаленджи, където има... мога да играя с някой човек, с който не се играл, примерно от Andy Studios, и говорихме да цъкаме заедно. Напишете ми в коментарите, искате ли да запиша един епизод с него, примерно. Или може би с Ивайло от IDBG, не знам. Мога пък и тримата да съберем, да ги питам дали им се играе и да запишем някакви епизоди. Това е много интересно ниво, е. Вземем тук... О, мята меч! Добре, това ма кефи супер много, че е меч. Много е готино, че е меч. Фърляме тогава един меч е тук. Но падне на глата точно. Да вземат нашите апгрейдите и да ги разцепим. Това ми е наистина топ 3 любим герой. Топ 3 любим герой ми е Colonel Ruffs. Обичам саппорт героите в тази игра. И обичам като цяло да помагам на нашите в играта. Много ми е по-приятно. Отколкото аз да съм керито, така да казвам, докато едно време като играх League of Legends, винаги аз бях керито. Защото бях добро кери, ма бях и добър сапорт, честно да ви кажа. Кая стига така на... Има някаква муха най-вероятно тук и подивява малката котка. Но пак вече поне не е разгонена. 33 на 6! Бе, добре е, честно да ви кажа. Добре е. Не мога да се оплача. Не направо ги унищожаваме, това е нов световен рекорд. 39 на 6. Те има чувство, че са афака те. Away from keyboard. Ей, какво става? Айде, умирай! Умирай, 45 на 6. Горките. Сигурно ме е много тъжно. Те повече няма да дойдат, аз ще дойдат пак. Те само докато дойдат и фърляме трите стрелби и ги разцепваме. Нашия е жив, нали? Жив е. Е, убиха го един нашия. Не пречи, вземи го, бе. Той го има. Той ще го вземе. Зеленият екран на Елгато, между другото, е доста готин, само се дига нагоре и се сваля. Така че очаквайте интересни неща с него. Ще го ползвам за най-раз за стрим.
Те първа сменяме облика на стрема малко. Абе да има разнообразие. Заминаха две години откакто бях с това оръдие. Сега ще пробвам нещо ново, ще видим. Но да, готино е така, със сигурност е някакво. Обаче май съм много голяма. Малко да се намаля, е така. Чай, че бях много голям. Така май е по-добре, малко по-мънчък да съм. В единия край. Добре. Победихме, обаче... Обаче тука не ми дава звезди, така че няма да играя Bounty. Ще играем Hot Zone, да видим на Hot Zone как е нашия Colonel Ruffs. Colonel. Не Colonel, Colonel се изговаря на английски. Няма Р, но е много странно. Colonel Ruffs. Така, но гледайте много отблизко, малко ме е странно. Аз преди години съм ползвал зелен екран, но беше много кофти зелен екран сетъп. Сега е коренно различно. Сега е коренно различно. И честно ви кажа, е готино, защото е много лесно. Само дърпам нагоре и съм готов. Няма занимавка, няма нищо. Никво... Е, какво стана? А може ли да отидеш да вземеш апгрейда там или няма да стоиш? Има хора, които все още не знаят как да играят Hot Zone, което е много странно според мен. Бам, бам, бам. Мре, аре, на колко останаме? Двама също, един не може нещо да направя. Гледай, този ги бие двамата пък. Значи на тях им се падат добри играчи, на мене не. Е, бива ли такова нещо? Бива ли такова нещо? Да, да, такова е ти ма всички. А такова е ти ма... Кай да си играеш супер много с някакви гълби отвън, къде гледах, какво гледа направо е невероятна. Мога да ви размажа и мържана като ви направя, той е така. Вижте какво прави. Вижте ли какво прави? Вижте ли мържана колко е яко така зелен екран? Тая, спечеляха. Стига, Кай! Супер забавната котка. Тя влезе от вътрешна страна на штората и тя се забавлява там. Добре. Ама не искам да играя с тоя. Не искам да играя с тоя, искам да играя с други. Този е слаб. Искам да играя с други хора. С хора, които знаят какво да правят. Добре, аз ще се отида горе директно, пак тя да ходят в ляло. Аз ще тя горе, тя си ходят в ляло. Брунди! Хайде, Брунди, помагай. Ей, те тримата са дошли тука. Брок, какво става, човек? Бум, бум, бум. Найс. Брок беше убит. И вече ги водим с стремглаво. Номер да вземам в началото просто... Вземам в стремглаво тяхната база, защото сега те като дойде този, пак ще му се случи също. Пак ще му се случи също. Спрош ще изчакам. Бягай от тука. Бягай от тука. Аре, този го прибих. Добре, те как заредиха толкова? Стига. Стига. Еми, не можах повече. Айде дават нашите помагат. Те трябва да се взели долу вече цялото. Пошли са го взели. Тем на О, Брунди да помагам. Обръди. Бруди. Бруди. Добре. Стана само горе да го вземем това. Гледай какво го направих този човек. Сори човек, ама ще трябва да убия. Спечелихме. Виждате ли с по-добрия отбор колко е готино? Не, бе, ходи горе да се събереш. А, така. Готин е той скин. Изглеждаш като Бокучийско кошче, ако питате мене. Точно като Бокучийско кошче изглеждаме, но... Какво да направим сега? Какво имаме? Дул Шоудаун. Мисля, че той е герой един от най-добрите за Дул Шоудаун, според мен. Защото става много, много, много опи ситуацията става. Вземите шилда, вземите апгрейдите, вземите демиджа. Настя! Айде, мой човек. Вземай, вземай. Само трябва да оцеля няколко пъти хората, за да си взема пауъръпа ми от ултимата. Може би ще е добре да играя с... Ай, ай, не. Стига, бе. Стига! Гледай как ме затвориха! Нямам думи. Един така ми прави, другия така ми прави, направо ми разказаха играта. Не ги е срам. Мисля, че пак аз не мога да свикна. Ще ми кажете колко да е голям. Е, така вече толкова май е добре. По-голямо от това няма смисъл. Ай, припадай, а така. Искам да стрелна. Е, искам да оцеля още един човек. Ве, да този Poison много боли. Този ми разказа играта с Poison. Е! Поне събрах за ултимат. И сега ще дадем на Настя ултимата. И той ще ми изкара играта, приятеля. Ще му дадем на Настя ултимата и той ще ми изкара играта, сигурен съм. Правим го. Правим го. А, тук сега какво се вижда? Какво се вижда?
А, така. Вземай! Настя! Вземи го, бе, Настя! Не щеш? Я ще го вземам тогава. Ще да хубаво те го вземеш, брат, защото ще правиш много демидж. Дай! Е, така са печели първо място. Цяла игра само помага ти. Те се избиват помежду си и печели ти играта. Искам да играя още един път с Настя. Айде, Настя, още един път, браво. Още един път играем с Настя. Много готин скин, гледайте, точно като контейнер за кош. Контейнер за кош, капак на контейнер, главата му. Някаква кръгла. Малко е смешан така отгоре, честно да си кажа. Другия му скин даже май е малко по-готин, но и той не е лош. Кеф ма кученцето. Вие обичате ли кучета? Напишете в коментарите. Или ако не обичате, какви животни обичате, освен тези, които са най-популярните? Например, коне, обичате ли коне, хора? Аз много обичам коне, особено на кифтета. Извинявам се. Но да. Така, сега. Ела е робот. Този робот, бе, този робот. Много яки герои взеха да такова. Следващия герой също ще е много як. Значи следващия епизод най-вероятно ще е когато излезе новия герой. Ой, ой. Не, умряха на. Ей, ще направим една последна игра. Искам да играя, знаете ли какво искам да играя? Искам да играя на... А, чакай. Не, помислих, че имам кутия. Трябва да ми... Я бе, колко най-лесно мога 660 такова да взема. По най-лесен начин. Няма лесен начин, че са много далеч. Добре, знаете ли какво искам да изиграя? Искам да играя на баунтито, защото са някакви странни. А другото, какво е бро, бал, winner of the day? Я да гледам, баунтито винаги ме много... Те, които са фенмейт, винаги много ма кефе, защото са някакви супер забавни такива. Его е това пак, супер странно. Някакви впърчиш, летиш напред-назад. Трябва внимавам да не си барам носа много вече, защото много отблизо ма гледате и съм по-такъв суетен. Нали, само сърби носа, ама как да го почеша, вие всички ще видите. Стреляй! Добре. Нацепих го. Емо апгрейда нашия, да го вземе той първи. Но ама кефи, че оръжие са фаля. Ще вземе ли някой апгрейда ли аз да го взема? Аз ще го взема, защото ми няма го вземете. Аз ще ги чакам тук да идват просто. Ето, братле. Вземай, тисна ход. Много яко. Те няма как да... Ама... Върни се назад, бе, стига, бе, човек! Е, какво очакваш да се случи? Стоиш там да ти фълят гранати. И чакай го то, да дойде да го нацепим. Смисъл, толкова е лесно. Стига, отива напред! Стой си тука. Гледай колко си ги перем. Няма нужда изобщо да идваш. Ето ти апгрейд, айде. Ма само дело ти да пак да ми умираш. Стига, отива нагоре, бе! Значи повече апгрейд на тея няма ти дам, човек. Със сигурност ти го казвам просто. Ако сега ми умреш тука, няма ти дам никакъв апгрейд. Никакъв просто. Те няма шанс ти, момчета. Скачат! Добре, спарихме ги. Много як мап. Направим, разказахме играта. Трябва да видя някакъв път аз се пробвам да направя мап. Аз съм слаб на правенето на мапове. Добре, като цяло скина е готин, ушите много ме кефят. Виждате ли ги отзади ушите как са флапи? Ушите яко е. Главата е като такова капак за... Чай, че ми се изкара кабела. Като капак на казан. Интересно е просто. По-различен е. Не е от най-красивите скинове със сигурност, но е странен. Ще разцепя. 38, айде! Чиста победа. Това ще е всичко за този епизод на Brawl Stars. Очаквайте следващия епизод, да е, когато излезе новия герой. Горете ми на нещата, които ви попитах по време на епизода. Кой е харесал видеото, искам да знам и мнението ви за зеления екран. Аз бях Дидо. Чао, чао и до нови срещи.